crewing out. We up in this, we up in it. Cops going fast. Gotta let them know, you know what comes next. Doing backflips. Yo, hold up. Keep thrills. Walked in with my Gucci flask, my Gucci ass, smelling Gucci from my Gucci bath. She know Gucci too, she do Gucci math. They put it on the scale, that's a Gucci hat. Range Rover in the driveway, a Gucci pack. Gucci all over my Gucci pad. MCM is dope, but Gucci's more rad. Plus I go to war with the Gucci flag. You be snowboarding, you be door hoarding. Gucci in the sauna. И здравейте хора, тук при мен е Кюма. Здрасти. Това. Почнахме да строим нещо, но сме от дни още какво ще е. Имаме идея тук да има едно фонтанче и нещо като пристанище за лодки, които за разходка в езерото. Тук мисля да направим една барака за плащане. И да, това е милницата довършена. Обещах предния епизод да я покажа. Същото мислим да направим едни изкуствени островчета с къстъм дървета, които корените им да са в дъното на самото езеро. И да, за сега е това. Всъщност трябва да я покажа някакви нови сгради. Това е на Кюманто прекарна за колко. Знам защо лапа. Нещо ми се багна в рапса. Ембаси. Шит. И пичка. Ще разкрия начинка. Тук има също един там. И къщата, която е нова, където мисля да живея, е ето тази мелница. Тя покрива почти е готов. Това е самата сграда, вътре е често. Ето го и колелото. Тук водата обаче трябва да направя, защото ако се е път. И има още две къщи, които съм вибрал зад кадър. На дървото кошо, което е кипно. Ще отсвя моста. Вече видяхте на къща. Значи това е обикновена къща, викинска, както и мелницата. Няма забавя. Все още. Камината не е довършена. Но на външен вид е довършена цялата. И това отзади е рибарска къща, понеже видях, че Кюман се направи. Реших и аз да се направя. Обаче още е празно. Копирач. Да, селото ни се разширява и за сега имаме едно от най-големите бази. Най-голямата база в сервера. Да си знаят хората. Следващата по големина е на Freezone и Twist. Между другото, това е къща в Twist. Трябва да пътна. Прекалено разнообразна има бази. Защото тук там има камъни, тук там има дърво и трябва постоянно да се играе да сме на бърва клика. Досадно. И да, ще се видим след малко, когато имаме напредък по пристанище. И здравейте хора, отново сме тук. Здрасти. Довършваме, как кажа, покривът на нашия холдинг. На фирмата, дето си поръчват лодки. Обаче видях, че съм пропуснал един детайл тук.
Леко са. Нищо. Не е фатален. Ти ли лимит на тия бар? А, да. Ага. Чудесно. Да, това е малка викингска къща, ако се чудите. Като по-рано ти показах. Добре, покер е готов. 10 детайл. Има ли стълби? Не митнеш. Не. Аз знам долу в често трябва да... Какви? А, че. Какви стълби такива? Да, Дървни. да ще ги фана. Не става. Няма става. Че, ще се кача. Че нямам пирни тук. Мързи. Майка му те. Нет. Тъй, са... Нещо, което забравих. Сък. Не знам, защо не лагва толкова. Монтаровани пискилети тук. Да. Пазарчето, е готово. С байки. И нека ви го погажа отстрани. Нека за какво. Така е цялото. Фонтанчето. И тук псахните били. Тук за 1 час е 10 лева. Тук ще е цар. Идва, продава лодка. Много ясно. Вътре е скромно, мъничко. Като по нашите възможности. И Кея, който няма лодки. Обработваме трасето си още. Почнах много дърво, обаче ми свърши дървото. И някой друг път ще го довършвам, сигурно в следващия епизод ще го видите. И също трябва да осветим езерото с още траси. Да, може да не посетяме, че ама И... това си има значение с тези да го всъщност, усетяваш. това ще е този епизод, не е много голям. Обаче толкова. Да, сетих се, защото ви пуснал още нещо да разбирате и да, до скоро.